Здравейте на всички! Искам да ви поздравя с празника на математическа гимназия 55 години и да поздравя първо учителите, защото, както е казал Вазов, училище се прави не с камъни, учителите правят училището. Да бъдат здрави, да издържат новото поколение, което идва, и да могат да ги обучат да станат добри българи. Да поздравя също бившите и настоящи ученици на математическа гимназия и да им пожелая това поле, което виждат зад мен, което остави моето поколение неразорано и неразкопано и ненасято, да го подобрят, да отидат по света, да научат най-добрите методи за подобряване и да ги внедрят при нас. Плевен ги очаква и България. Бъдете здрави!